Президентът Трумен Радев с нови критики и съвети към правителството от Съединените щати преди общото събрание на ООН. Той коментира влизането на България в Шенген. Страната ни няма ясна политика, която да ни води натам, смята Трумен Радев и акцентира върху протестите на земеделците. Не е справедливо Австрия и Нидерландия да спират България за Шенген, смята президентът, и призова правителството да работи повече. Ние трябва да работим така, че да убеждаваме обществото в Австрия, че ние трябва да бъдем членове на шенгенското пространство. Аз затова окръжавам премиерът Денков да направи визита в Австрия, възможно по-скоро. Има начини да покани премиера Нехамер, така както аз го поканих, отидахме заедно на границата. От Съединените американски щати Радев постави фокус и върху протестите, които превзеха столицата. Държава не се управлява с бягство отговорност. Ние все още не сме с изравнени субсидии. Така че държавата при нас трябва да се отнася с много по-голямо внимание към този сектор, защото той е ощетен. Според президента, обещанието на премиера Николай Денков да забрани вноса на слънчоглед и помощите за земеделците няма да успокоят протестиращите. За Евронюс България, Християна Димитрова.